Добър вечер, скъпи звездни същества! Добър вечер от живото предаване във Фейсбук. Добър вечер от живото предаване в YouTube. Здравей, Наталка! Здравей, Даниелка! Здравей, Руми! Здравей, Мише! Здравей, Маги! Здравей, Жорка! Хубава група, пак се събираме много. Добър вечер, Марянка! В YouTube е малко тъмно. Докато избистри картината. Днеска пост време. Добър вечер. Първо, честита божествена нова година. Светлината си върши работата на 1000% благодарение на нас, на нашите срещи, на нашите събития, на това, което проявяваме в материалния ни свят. И благодаря, че живота ме среща всеки ден с все по-лъчисти същества и че всеки един от нас по някакъв начин върви по пътя на светлината. Много ви благодаря, че сме заедно. Много. Прекраснице, много поздрави. Супер, много хубаво. Мадам Колева, здравейте. Здравейте на Валентин. Соня към теб. Ти си Кари. Така те определя. Добре, супер. Много хубав. Кари. Трябва да видим какво означава. Днеска темата ни е висша добродетел. Аз искам специално да се запозная с Дани. Много ще бъде хубаво. Така, както повечето от вас знаят, аз съм на специална мисия в Приморско, Южен плаж Приморско. Моето работно място, къщата на мечтите, до Пързалката, който има път към морето и който има вдъхновение да се видиме, да се гушнеме, да се да се сплотим в едно благодатно пространство. Нека да заповядам. Вероятно тук ще бъда до края на септември и имам определени задачи за вършене. Живите ни срещи могат да се състоят и на морския бряг. Да. Добър вечер, Кате. Супер.
Радвам се, че сме заедно отново. Много се радвам. Ой, милите ми те златни души, светли, сияйни същества. О, добър вечер, Симеона. Много се радвам, че си тук. Супер. Здравейте на всички, които не са написали здравейте. Благодаря ви, че сме заедно отново, макар и в такъв формат. И предлагам да не губим ценно време. Можем да започваме. Днешната ни тема се казва Висша добродетел. Имаме задачата да се свържем с тази висша добродетел, която всеки един от нас носи вътре, в себе си, вътре в сърцето си. И колкото по-осъзнато творим през тази добродетел, толкова по-добре за всички наши пътища, за всичко, през което преминаваме. Можете да се настанете така, че да ви е много удобно, да си полегнете или да си поседнете, но да се чувствате в едно благодатно състояние и да помолите в следващите 20-30 минути никой да не ви безпокои. Тоест може да си изключите звуците на телефоните и да си налеете чаша водичка, защото след като завършим ще имате нужда. Освен това може да си запалите ароматна пръчица или свещичка, която да подкрепи този процес по най-благодатния начин. Хайде! Липсват ми тук няколко звездни сияни същества, но сигурно ще се включат по някое време, когато е важно. Добър вечер на Ивето, добър вечер на Елена. Супер, много се радвам, че сме заедно отново. Здравей, любящо Божие дете. Благодаря ти, че сме заедно. Благодаря ти, че избра да споделиш тези няколко минути с други светли същества. Здравей, любяща сила. Здравей на теб. Същество от светлина, облечено в материална форма. Моля те, намери най-удобното място за теб сега. Намери най-удобното място в седнало или в легнало положение, да ти е много приятно и удобно. Намирайки това място, полегни или поседни и просто се остави на процеса. Остави се
на този вълшебен приказен процес, който има задача да те отведе към едни висши нива вътре в теб, към едни благодатни пространства, които създават едно вътрешно лъчисто усещане. Сядайки или лягайки, можеш да затвориш очички и в едно осъзнато пространство от светлина, независимо къде се намираш сега, независимо колко е тъмно наоколо, независимо какво е преминало през теб днес, като ситуации, енергия, хора, събития, какви ли не случки. Моля те, в това положение, в което се намираш, сложи на нивото на ума следната мисъл. Имам намерение сега в това защитено пространство да се свържа с себе си, с личната ми сила, с личното ми съзидателно творение. Сложи в ума си: имам намерението сега в това защитено пространство, в което се намирам, просто да бъда съзнателен приемчик на висши светлинни кодове, които да подкрепят адекватно, ефективно и съзидателно процеса на изграждане на абсолютна връзка с всичко, което съм. От светлината, от безусловната любов, от сиянието на душата ми. Сложи на нивото на ума още едно намерение. Нека това сега да се случи за благото на всичките ми части, така че да почувствам, да осъзная даровете, които са ми дадени. Всичко, през което преминавайки, е било част от моя път и ме е направило проводник на търпение, на смирение, на една висша осъзнатост. Моля те, сега, като сияйно любящо дете на светлината, да бъдат приети висши вибрационни кодове, които да подкрепят процеса от една страна на разгръщане на висшия потенциал, от друга страна на едно притихване, вътрешно притихване,
което от своя страна да подкрепи едно вътрешно усещане за благосъстояние. Едно вътрешно усещане за кристална яснота, чрез която да знаеш какви са следващите стъпки. Да имаш знанието предадено през висшите нива за всичко, което имаш да сътвориш, да предадеш. Моля те, сияйно любящо същество, служи в ума си едно благодатно усещане, че всичко от миналото е опит. Всичко от миналото е нещо натрупано, осъзнато и което вече можеш да използваш в полза на всичките си нива. Моля те, нека в този момент съвсем съзнателно цялото усещане за някакви ограничения, за някакви спънки, за някаква вина, да бъде напълно пусната от нивата на мисъл формите ти и да бъде абсолютно освободена от нивата на емоциите ти. Тъй като процесът е изключително защитен, тъй като всички рейки символи са активирани, енергията на рейки е активирана, енергията на 11 космически лъчи е активирана, енергията на Христовото съзнание е активирана, енергията на космическото висше съзнание е активирана. И тъй както този процес е абсолютно защитен, по същия начин и ти, като сияйно Божие дете, като абсолютна сила, обагрена от светлина, можеш сега да чуеш, да видиш, да почувстваш, да усетиш на едно висше ниво всичко, което трепти на нивото на изборите на душата. Всичко, което трепти на нивото на онова вътрешно сияние, което имаш. Чрез това вътрешно сияние се онагледява едно вътрешно усещане за озарение. Озарение с висша добродетел,
озарение с благоприятно сътворчество на всички аспекти и нива тук на тази земя. Моля, с чистотата на нашите намерения да бъде отворен този благодатен информационен портал, отново изключително защитен, така че да видиш, да чуеш, да осъзнаеш, макар и в съня ти, след този процес или по време на него, колко много сияние има вътре в теб. Колко много чистота има вътре в теб. Колко много светлина носиш. Колко много дарове имаш да споделиш. И всичко старо, което те е ограничавало и наранявало, нека в този момент напълно си отиде. Напълно. Се отмени. Нека в този процес сега всеки един от нас почувства и усети даровете на висшата, съзидателна, кристална добродетел, която носи. Някой от нас може да носи търпението като висша добродетел. Друг може да носи смирението. Друг може да носи автентичността. Друг може да носи безусловната любов. Някой от нас може да носи един определен стремеж към светлината, който през целия му живот съзнателен да го е подтиквал да извършва определени действия. Друг от нас може да носи една висша добродетел, свързана с единство. С единство между нас като човешки, материални и духовни същества. Друг може да носи висша добродетел, свързана с поделеност. С това всеки ден да научава нещо и да го споделя с други хора наоколо. Друг може да носи висша добродетел, обагрена под формата на едно вътрешно усещане за виталност,
за една благодатна сензитивност. Друг може да носи една висша добродетел, свързана с благородство. Друг може да носи висша добродетел, свързана с това да люби и почита земята и всички нейни проявления. Друг от нас може да носи добродетел, свързана с изкуството, с това да прояви даровете на изкуството. Даровете на това, което е вътре в него. Като висша съзидателна активност. Друг може да носи сиянието на това, което е част от него самия, като осъзнато творчество. Друг може да носи съзнателното проявление на светлината в материалния свят. Всеки един от нас носи много неща, много висши добродетели, които са част от неговия път. Много от нас носят чистотата на нивото на духа си, като светлинни служители, избрали да проявят даровете на всички нива. Много от нас носят огромни количества потенциал, който имат възможността да разгърнат и да проявят по най-лъчистия начин за всичките нива и по най-целебния начин за всяка една частица от триединството. Благодаря ти, сияйно, любящо Божие дете, за това, че си избрал много отдавна светлината за свой праводач. Благодаря ти, че имаш силата да бъдеш проводник на тази светлина и приемчик на висши божествени вселенски светлинни кодове, които да подкрепят
всяко едно от нивата ти. Тук, сега, в тази земна реалност. Благодаря ти, че участва съзнателно в този процес. Благодаря ти, че имаш силата да проявиш любовта и всички нейни дарове тук, в материалността. Когато се почувстваш готова, можеш бавно да раздвижиш пръстчета на ръчичките и на краченцата, бавно да вдишаш дълбоко през коремчето и бавно да отвориш очички, да се споделиш с усмивка, да се споделиш с едно вътрешно вълнение за това, което си, за това, което в момента осъзна, че носиш отвъд представите на земния свят, за това, което знаеш, че имаш силата да проявиш. Благодаря ти, сияйно, любящо Божие дете. Благодаря ви. Светли, сияйни същества. Любя ви от цялото си сърце. До другата седмица в сряда. Благодаря. Любя ви и ви изпращам слънчеви морски прегръдки и целувки до безкрай. До скоро. Благодаря за посланията.